И какво става, хора? Аз съм Яни, навън е страшна жега, лятото започна с пълни сили. Вчера беше 43 градуса по едно време, а днес сигурно ще надмине. Все още е рано, обаче хората даже косят навън. Днес е петък, 27 юни, деня на най-грандиозното филмово събитие, което се случи през 2025 година, а именно премиерата на F1 филмът на Формула 1, за което съм супер развълнуван. Така че утре съботно ще отидем да се го изгледаме. Шибам факта, че го дава да вали цял ден дъжд с гранатевици, а не се бати жегата, но няма как. Просто свикнахме сега, като се стопли всеки уикенд, да си ходим някъде на плажче, но ще видим какво ще стане, ще ви взема с нас. Преди това обаче имаме да свършим нещо много по-важно. След като преди 2 седмици изненадахме баща ми за рождения му ден, като му купихме нов телефон, сега е рече на сестра ми, която тази година завърши. Нейният iPhone, честно казано, малко морално вече остаря, така че се надявам това да й хареса. Та днес ще съберем, ще дойде братовчет ми, баба ми, дядо ми и нека да я видим реакцията, като я изненадаме с телефон. Така че нямам търпение и да видим. Дай му! Сега обаче отивам първо до Спи да видите каква пратка имам. Айде! И ето, че новият ми кейс от Mobilfox пристигна, така че нека сега да го отворим. Аз ползвам само Newt модела, но от време на време пожълтява нормално. Така че ми пращат нов и ето го. Благодаря за подаръчето, сега ще си го сложа. Не знам и аз за кой. Освикни се. Какво? Просто не съм къде направи. Ето заповядай, завършвам от нас. Благодаря. И виждаш какво е? Вафла. Благодаря. Кей за телефона е. Да, разбрах на нещо, благодаря. Някой ден като събереш и тъй. Като събереш и да се вземеш. Заповядай. Благодаря. Да, сериозно. Розата е. Яко. Айде, отваряй. Ма има телефон вътре. Много е странно като снимаш. Да не празна кутия да е. Аз не съм виждал такива работи. Я, майко, я покажи. Мале. Лазар. Много й хареса изненадата. Тя е такъв човек, който не изразява на момента емоциите си, но съм сигурен, че е била много благодарна вътрешно. Наистина е много хубаво чувство, когато можеш да правиш такива неща за твоите най-близки хора, които са ти дали толкова много в този живот. Така че съм много благодарен за това наистина. Въпреки гадното валежно време, все пак дойдохме в нашия дом. Разбира се. Да, във Варна беше валежно времето, но пък после се оправи. Ние първоначално ходихме наляво надясно по магазинчета, както всяка седмица едно и също. Но после като изпече слънцето, отидохме даже и на плажа, седнахме малко на Кубо. След това стана време и за филма, отидохме. Имаше супер много хора, очаквано. Обаче искам да ви кажа, че филмът беше уникален. Определено най-добрият спортен филм, който съм гледал някога. До сега на първо място в списъка ми беше филма Гол, който има няколко части. Той е такъв футболен, също много хубав филм. Обаче този филм за Формула 1 просто беше уникален. Да, не всичко беше точно реално как се случват нещата във Формула 1, но това все пак е филм и всичко беше измислено много добре. Имаше любов, имаше драма, имаше състезание, така че филмът много ми хареса. А главната песен, която беше саундтракът на филма, изпята от Ed Sheeran, просто имаше толкова много препратки към филма. Много хубава песен. И точно както пее Sheeran, никога не е до парите. Това нещо няколко пъти го питаха героят на Брад Пит, Сони Хейс, колко плащат, парите дали са добри. Той винаги казваше, никога не е до парите. А когато го питаха тогава за какво е, той така се усмихваше. А точно в песента се пее Just Take Me Anywhere. Заведи ме където и да е. Героят му просто иска да се състезава. Няма значение къде. Това беше неговата мисия в живота и както също се пееше в песента, Pedal Down and Drive. Просто уникален филм, много ми хареса, зарядът беше умопомрачителен. Дори сестра ми, братовчет ми и приятелката ми, които вече гледат формулата, нали, след като са в моя окръг, но не са чак толкова големи фенове, му се изкефиха на макс, а какво да очаквам от мен самия. И как беше филма? Уникален.
Settle down and drive. А по време на филма щях да се попикая, обаче издържах. Нямаше как да стана да отида до туалетна и да изпусна и една сцена. Просто нямаше как. Уникален филм. Няма какво друго да повтарям. Гледайте го задължително. Та на следващия ден пак изпече. Хубаво слънце, както днес. И най-накрая успяхме да се доберем до морето. Почунахме с хубаво, направих си една хубава неделя. И днес back to work. Така че ще видите къде ще ви взема с мен много скоро. Очаквайте. Ей, сега се връщам от картинг и ви показвам какво пристигна. Мечтата на всеки успял човек, а именно S-клас. И една хикс петичка, но нека да видим еската. Уникален интериор. Просто за какво става въпрос. Вече имахме няколко такива и просто това е един уникален автомобил. Нека да го запалим. CarPlay веднага се свързва, а волана просто произведение на изкуството. Тук имаме различни модове, на които да си го правим. Ето го, той е спортния, направо брутален. Всичко тук става червено. Аз си предпочитам все пак той е класически. Ако искате, иначе може да си имате директно и карта, която да ви показва напред всичко. Просто наистина един уникален автомобил. С хипер много място отзад, тая седалка отива максимално напред. Издърпва се и това нещо за краката, да може да се отпуснете. Просто усещането е уникално, а возията гръм. Имахме наскоро най-новото BMW 7, то беше на около 20 000 км, както е това GLA червеното там. Хипер модерно и роботизирано, за да си отвориш вратата, цъкаш тук на едно бутонче. Имаше тук още няколко бутончета, за да си отвориш джапката, пак беше с бутонче. Изключително много екстри, много бързо се свика за този автомобил, а усещането като го караш просто се носи в космически кораб. Наистина уникален автомобил, нямам какво да кажа, но просто S-класа си е S-класа. Тя е олицетворението за лимузина, за уникална кола, която вози прекрасно и която аз бих предпочел пред седмицата. Разбира се, има много мнения, всеки има правото на различен вкус. Тази еска вече е пусната за продажба и можете да я намерите на нашия сайт в Scania Auto Group, Mobile.bg или да разгледате някои от другите ни автомобили там. Сега ви оставям и ще се видим в следващия влог, а до тогава не забравяйте, не е важно колко бавно се движим, важното е да не спираме. Аз съм Яни и ще се видим скоро. Чао!